Здравейте всички в Box 7, вие гледате клиповете на Val 6 и днес правим втори епизод на Happy Wheels. Йей! То път сме на цялата версия. Но тук има едни гадни маркери, които ще ги преместим около мишката ми. Така вече е по-свободно. Нека цъкнем play. И да ето. Там левел какво е. Или е угодно. Нещо ме гони. Някакво чудовище. Бягай! Не мога ли го прецакам да мине пред мене? Оу. Бързо! Аз този мап съм играл и преди някакси. Ето го прецаках. Да мине пред мене, ама. Не помня как. Как не взе. Да, не помня, ама имаше някакъв бък. За да го прецакам да мине пред мене. Оу, пуснах стотинката. Тъпна. Ето някакъв нов мап. Влак! Фанахме влака. И докато се возим на влака, искам да ви кажа някои новини. Имам нов профил в YouTube и ако можете да се абонирате за мен и да пишете малко коментарчета, ще ви бъда доста благодарен. Да не кажа много благодарен. Защото още нямам никакви гледания в YouTube. Преди един час си го направих. В момента е, да не господа, 2 часа през нощта. И това мога да чувам някакъв изморен, понеже понеже камерата ми се мести. Това не е хубаво. Що ми се мести камерата, бе? И да ще качвам на Happy Wheels само по 10 минути, понеже профила ми не е одобрен за партнер. Аз по-за партнер. За такова. Закачвам над 15 минути. И мисля, че 10 си добре за Happy Wheels. Аре! Закачай вариелите. Вау. Хайде. Скрещи се. Да. Пълен нуб съм на Happy Wheels. Да, мислех да снимам на Bending of Isaac, но не знам дали ще ви хареса просто. Затова напишете в коментарите, ако искате да снимам Bending of Isaac. И нали ще снимам. Нали нищо ми пречи. Всъщност не съм тествал дали ще ми лаги, ако снимам. Охо, този мап, колко е стар, играл съм го още... Колко? Април месец. Или май беше. Да, април. Как може да побаша тук? Айде! Искам да мина! Пичи, искам да мина, бе! Всъщност не е така. Така. Йей! Доста добре се качихме, понеже винаги скачвам с толкова зор. Някакъв човек го обесиха. Яко! От човека сам на пикник. Това е доста гадно.
да си толкова самотен. О! Омаг! Шекспири. Почи засилка! Да, на това винаги. Не може да мина. Мина! То трябва да скачам само. О! Ами... Айде стига, бе, тъпа камера. Само ми се мести. Покемон Плей. Сега с любимия ми ще играем. Ето пича с колелото. Покемон! Ох! Това беше... Готино също. Значи всяка етаж да спреме. Ето... При Пикачу. Е така. Yes! Отгоре валят черва. Охо! Там има какво прави, бе? Чай, това няма нюма. Аз по покемон до кога съм гледал. Чакай, героите почна да бърка. О, карам без ръце. Това... О! Брутално. Карам без ръце, защото нямам ръце. Това май мила. Не мила. Есть газа всичко. Трес. Охо, влача се на всички страни, вече. Алфрей! Помпа! Шибни! Оп! Да. Забавно. Ох, пак ли? Той ще се изтърка. Психопат. Ох! Но това беше... Вау! Това беше някакво такова странно. Някакви странни звуци. О! Леко! Ей! Ох! Ай! Слезе! Стопаджио! Котка не можа на блъст. Не! Нали казах не, бе? Ще го десна. Опа, забравих. Стоп! Опа! Не! Така да предно салто. Ох, бе, що винаги ги бие към мене, бе? Що не ги бие на другата страна? Колко е гаден. Бързо! Ще ме пасне. Ох! Аз съм направо желемен. Вземи се тези, бе. Не вземи. Хо, лагна брутално. Ау. Космонавт. Викай ми Гагарин. Охо, то герой ми, че он не може да си щупи гърба, виж как. Вижте просто как се огъва. Той направо човека желе. Пуф. Отваряй се. Та мечка за малко да отстъпим на лицето. Охо! Беше яко. Това беше... О, мага, нека пред блока дрифти! Сигурно е ченджер. Ей, колело, къде отиваш? Добре, това ще всичко в мен.
Да, не съм се логнал. Това е всичко от мен. Надявам се клипа да ви харесал. Довиждане!